Здравейте, българи, аз съм софтуера, който чете съобщенията до народа от nse-front.info. Казвам се Гергана, извинете българския ми, ето го и текста. Около 45 години управляват ни външни сили. 45 години болка, страдание, кръв и сълзи, но най-вече мълчание. Но вече няма да мълчим, ще говорим пряко с народа без страх от никого и нищо. Народа не трябва да се страхува от държавата, държавата трябва да се страхува от народа. На 17.03.2012 година ще се проведе протест пред парламента. Нека всички дойдат и покажат, че ни пука. Искам да призова всички футболни агитки да не се делят на червени или сини. На който не му е ясно, организаторите на протеста са националисти, но приканвам всички да присъстват, дори и левите ни приятели. Защото всички се борим за една цел, всички искаме да живеем по-добре. Днес ние смазваме системата и я заменяме с друга. Днес българската младеж излиза на улицата. Днес ние вдигаме своя юмрук и сме готови да го стоварим върху всеки накърняващ националния идеал. Ако в теб гори пламъка на родолюбието, ако в теб напира духът на националния дълг, ако на теб ти писна да хленчиш и да се оплакваш 17.03 пред сградата на парламента, да покажем, че можем. Не се-фронт.